Добър ден! И днес времето е предимно слънчево и топло с дневни температури от 18 до 23-24 градуса. По морския бряг термометрите показват от 15 до 17-18. Вятърът е съвсем слаб от запад. В планините до обяд беше слънчево, а в следобедните часове по билата ще се заоблачи. Максималните температури в курортите ни са от 11 до 16 градуса. Въпреки високите стойности, снежната покривка се задържа от 145 до 250 см в районите на Банско и на Добринище. Над по-голямата част от континента времето е предимно слънчево. По-значително увеличение на облачността има в Великобритания, както и в Алпите. На скандинавския полуостров има валежи от дъжд и сняг, а в североизточната половина от Европа продължава да превалява сняг. На Балканите времето е предимно слънчево. През следващите 2 дни температурите на полуострова ще останат по-високи от обичайните за периода. У нас от утре ни очакват валежи и застудяване. В събота облачността ще се увеличи и до вечерта на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. През деня температурите все още ще са високи от 18 до 23 градуса. В неделя и в понеделник ще има значителна облачност на много места с превалявания от дъжд. Вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще прониква студен въздух. По-чувствително ще бъде понижението на температурите във вторник, когато в ранните сутрешни часове в североизточните райони е възможно дори да прехвърчи и сняг. Такава е нашата прогноза. Хубав следобед!